здравейте, аз съм GameReaper.bg и в момента ще ви покажа FPS тест на Subnautica с видеокартата, която ще ви излезе на екрана точно сега. И добре е да започваме в момента. Това е на Max графики и горе в ляво показва FPS-а. Вижте детайлите, всичко си е на Max. Минимум 30 FPS, освен когато се генерира някаква дистанция. Например, ако отида там и не се е сканирал, като се сканира ще лагне, може би, не знам. Не съм пробвал. Но съм гледал клипове и мисля. Но аз ще се отдавя. Хайде, излизай. Не, по-скоро минимума FPS е около 23 или нещо подобно. Ела, дебело нещо. И пърди тук. Не, няма. Маха се. Не, няма да... Добре, за жал стана може. И това беше на Max графики. След малко ще видите как върви на минимум. И добре, в момента играем на минимални настройки. Не баш минимални, защото изглежда грозно. Да, и резолюцията не е на минимум. Добре. Това е на минимум settings, ама не се вижда абсолютно нищо в дата. И зато ще изчакаме да стане. Добре, върнахме се и да продължаваме с FPS теста на минимум settings. Почти на минимум settings. Добре, ето като вляза тук FPS се увеличава, то е нормално. Но като изляза става малко и минимум FPS. Не мога да кажа дали стига 50 или е много повече. Но общо взето това е. Много лоша графика, но има хора, които искат да играят играта и няма как да им стане. Така че и добре, това беше от мене за този епизод. Ще се видим в следващия епизод, ако ще правя следващия FPS тест. И се надявам видеото да ви е харесало. До скоро!